Здравейте, казвам се Ева и съм от Шумен. Това е петата и последната ми година в Брилянтмонт. Дойдох тук за първи път през 2017 година за летния им лагер, но официално започнах да уча тук в края на 2020 година. От самото начало бях впечатлена от начина, по който прием съчетава високи академични стандарти, грижа за учениците и дълбоко уважение към различните култури. За мен това не е просто училище, а втори дом и място, което ми помогна да открия себе си, да се развия в сферата на хуманитарните науки и езици и да се присъединя към една по-голяма и глобална подкрепяща се общност. PM осигурява чудесни академични възможности, но най-вече създава една благоприятна и приветлива среда. Училището ни е малко, но това не е ограничение, а предимство. Всеки ученик има възможността да се изяви, да води различен клуб или просто да участва в различни инициативи в училище и да развие своите таланти. Лично това ми даде възможността да участвам в планирането и организирането на различни училищни събития, както и да ръководя училищния ни клуб по дебати, още по-познат като модел Обединени нации или просто MUN. Личният подход на преподавателите и малкия класен състав ми позволиха да постигна успехи, които не бих могла да постигна в по-голямо училище, особено в България. Брилянтмонт разбира, че това да бъдеш забелязан и оценен е много важно за нас като ученици. Когато дойдох в Брилянтмонт за първи път, бях само на 13 години и бях доста притеснена и оплашена за промяната в живота ми, тъй като напълно се отделих от предишната ми среда. Но благодарение на огромната подкрепа, която получих от съучениците си и преподавателите ми, успях да разширя знанията си в други сфери, като литература, икономика и история, които всъщност се оказаха едни от любимите ми предмети тук. Тъй като сме международно училище, намиращо се в френската част на Швейцария, тук ни насърчават да учим и владеем колкото се може повече езици. Примерно аз мога да говоря на български, разбира се, английски, френски и немски. Винаги имаме нещо организирано през уикендите, от спортни дейности край езерото до разходки в планините, до екскурзии до други градове и държави. Примерно, този уикенд ще ходим до Париж. J'ai hâte de pratiquer mon français. Местоположението на училището също е от голямо значение. Лозана е дом на редица висококачествени спортни клубове, което ни позволява да се развием в различни дисциплини, от тенис, футбол и волейбол до ледни и водни спортове. Това не е предимство само за ученици, които биха желали да преследват техните професионални спортни амбиции, но и за тези, които търсят начин да балансират своето образование с активен начин на живот. Ако обмисляте Брилянтмонт, трябва да знаете, че това е училище, което се грижи не само за академичното развитие, но и за формирането на уверени и отговорни личности. Тук се чувствам подкрепена и успях да развия публичната си реч, успях и да се запозная с невероятни хора от различни краища на света, така че съм сигурна, че Брилянтмонт може да ви предостави много невероятни неща.